Здравейте, продължаваме с пети епизод на FitDB. Направил съм с някои нови неща. Red Matter, каска, нанос и Body Armor, Fire, не знам откъде намерих. 20 Red Matter, 34 Dark Matter, нови руди. И така ще ги подреда. Да, така е супер. И днес ще правим ще правим втория етаж на къщата. И това го забравих. Ето чест за сега. Но нямаме ток на това. И ще си го презаредим. Добре, тук как да го направим? Да, сетих се. Но сега ще ми трябват малко слабове и ще си ги взема всичките. Тези... Къде са? Ето ги. Така, ето. Тук ще сложим още една стълбичка. И в този част. Как ще стигнем до нея, аз не знам. Или пък не. Така. Сподовечки, добре. Тук е, нали? Трябва да е така. Така. 3, добре. Тук трябва да направим така. Почваме да позитиваме. Дай тук трябва да си вземем другите. Черните. Ще си направим. Ето ги. Това е препечен. И малко се объркаха, ама какво да се прави. Ще си направя ден, защото не ми се ходи да спа, искам да си върши къщата. 3. Добре. Тук ще няма такова. Това е така. Така. И това не трябва да го има. Така ли? Всъщност трябва. И те двете да ги изчупа. Тази ще е по-светла. Това ще довършим. Покрива ще е червен. Да си вземем вълна. Тези стъкла. Добре, записваме. Много пъти ми се бълват клиповете и това много ме дразни. Така. Ще ми направим. Да. Просто така ще ги разделя.
Така. И от тук така. Тук ще го заравня. Ще го направя с такова даже. И тук. Опа. Нашата свет. И да, сега си връщам темно, набера още басал. Тук съм, набрах камък. Един стак. Мисля, че ще ми стигне. И тук, не знам какво ще. И тук малко не се е получило. Сега ще трябва паднем. Да, стълбите станаха супер. Така, и така. И тези стени няма да има нищо по тях. Много се извинявам. Да, моля. И сега се връщам. Да, отново съм тук. Много се извинявам. Така снимаме и това без да искам. Извинете. И сега ще трябва да осветим. Но нямаме глоустон. И пак сега се връщам, докато събера малко глоустон. Тук съм събрах 64 глоустон. И този клип ще е по-дълъг от всички други. Така. Един стак всяко не ми стигне. Така. Добре. Вънка е нощ. Нещо малко прах. Да идем догоре да видим. Вижте, светло е. И да, това беше от мен. Очаквайте скоро още един епизод. Абонирайте се, харесайте и дайте положителен.